вие сте с Илко Билко. Днес се пробваме едно много, много интересно нещо. То е... подлива круша. Главното е да пробваме, да видя дали е вкусно. Аре, махай се. Значи, 3, 2, преди да го пробвам, лайк и да се абонирате и оставете коментар, виждали ли сте такова нещо, защото той изглежда, ето се оставя, как изглежда, ето някъде, ето тук казах! И се пробва и такова вътре, не казах, че там се покаже как изглежда и дали сте пробвали, да, и дали сте го виждали. 3, 2, 1. Вкус на нещо безвкусно, не знам. Сега ще ви обясня как се реже, как се прави. Значи, първо поставяте го в вода. Да. Държите го или с ръкавици, или с кърпа, защото има много бодли. И на мен тук буквално ми са. Тук някъде. Абе не знам. Тук някъде си извадих, си извадих трън, защото ми се дъби. Значи поставяте го в вода, с кърпа го държите или с ръкавици. След има или четка за зеленчуци, или нож, започвате да го стържите от всички страни много хубаво, защото да не ви запреца някой трън в устата. Да. И щом, нали, щом го изрежете, да, щом хубаво го стържите, нали, изрязвате му горната и долната част на половин сантиметър или 1 сантиметър. След това или му махате нали, сега ще ви покажа, аре, загреби се. Тук кората, или това му махате, или му махате, нали, разразвате го на две. Да, щом го разрежете, нали, във вода го потапяте за минути, там за 10 минути някъде, т.е. нали, започвате да го стържите и нали, после, да, горната долната част на две или му махате тук някъде, тук, само да, ето тук кората и нали, щом махнете там кората, ядете го, може и за супа, може и за салата да се използва, много е полезно, много е сочно, много е безвкусно. Да, и това беше от мен.